И здравейте хора, аз съм Пепо. Граждан Стар, ще спомня моето джуцу. Днес ще проведем няколко чата с няколко различни бота. Не съм планирал колко, но ще бъдат няколко ютубъра, известни ютубери. Така, това е първият бот, честа AI. Ето представя бот, с който можете да спишете с различни известни личности. Примерно аз съм избрал Слави. Да питаме сега. Слави, това ти ли си? Не бе, кумчиката съм. Питахме го, Слави, това ти ли си? Той отговори, не, това не е аз. Това е само един от фен клубовете, които аз одобрявам, но нямам контрол над него. Хубаво е, че има хиляди фен клубове, които да защитават моята кариера. Питах го, според мен паранормалните видеа са фалшиви. Аз харесвам да снимам, и той отговаря, аз харесвам да снимам на такива места, но не мисля, че вярвам много в тях. Например, наистина ме е страх от призраци, вампири, но съм снимал много такива. Аз искам да го ядосам, да видим какво ще стане като го ядосам. Ти си фейк. Какво ще ме говориш сега? Айде сега. Нямам никакви паранормални способности или нещо подобно. Просто харесвам да снимам интересни места и истории. Не знам дали забелязвате това. Забелязвате, но тук долу има да говорим с нашия бати Слави. Нека да говорим с бати Слави. Арбе, бати Слави, ревни. Добре, ще се върна като дигна. Добре, бати Слави няма къде дигна. Здравей, Por favor, escreva em inglês ou português. Eu não posso entender o que você está dizendo usando o Google Translate. Не знаех, че бати Слави е португалец. Наистина, аз не знаех, че той е португалец. То не знам да някой може да разпознае, че е португалец. Наистина, той снима за България толкова неща. Наистина, той не е казал, че е португалец. Явно е португалец. Защо я и мисля, че бати Слави е португалец? Това не ми харесва. Говорим на български. Алло. Окей, братья, какво искаш? Ти си фейк. I don't quite understand what you mean by that. Are you saying my YouTube channel is fake? Or that this conversation is fake? Твоите видеа са фалшиви. Oh, I get it now. You are saying that my videos are fake. Well, I can assure you that they are not. I visit real places and talk about real stories. Говори ми на български. I don't understand what you mean by to speak with the sack. Could you please clarify? P.S. I am using Google Translate to understand what you are saying. But Google Translate is not perfect, and sometimes it does strange translations. That is why I might not be understand what are you saying. Do you speak Bulgarian? Yes, a little. I can understand your meaning about 80% when I use Google Translate, but it's not always correct, so it can get a little frustrating. Please use English or Portuguese, if at all possible. Няма да говорим на български с бати Слави. Чао! Втора ще е Пепа БГ. И видим какво е началното нещо, което той казва. Здравейте хора! Днеска ще реагираме на едно момче, което гледа трейлера на IT и после Пеннивайз му звъни.
Разбирам. Здрасти, Пепо. Здрасти, Кардинал, дали се спиш на видео? Ко? Здрасти, кардинал, дали се спиш на видео? Дали спа на видео? Дали се спиш на видео? Няма да говориш. Да. Говориш, Пепо. Споко е, братко, не се страка. Споко е, братко. Не се страка. Пропусна кажеш, не се страка. Нека да звъннем на Пепо. Отново ще се върна като ми вдигне. Здрасти, Пепо. Здравейто. Какво? What you mean? На какво те уча? What do you mean? It's the same thing. It's just the language is different. Ма защо всички говорят на английски? Не може да има някой на български. Не мога да повярвам, че няма друг. Okay, bro. The English thing is the one that almost everyone know and understand. So that's why I'm using English here. Използвай български език. Окей. Аз ще говоря на български, ама не се надевай много българите тук да ме разберат. Няма нищо. Как си? Всичко е наред. Ти как си в момента? Малко му е развален българския. Говори малко като македонец и руснак, където се почва да говори на български, но пак са. Разбира се. Дай къде. За какво говореше? Как да се включа в разговора? Да се уча, да се изразявам и така нататък. Ама ти не можеш да говориш на български. А матня, можно говорить об русском? Да, конечно, можешь говорить по-русски. Да, не мога говоря руски. Дальму говорю русски. Да, я понимаю. Ты хорошо говоришь по-русски. Говори ми на български. И хубаво. А во време на български сам. Да, напиши някакъв български израз. Много искаш бега тук. Следващия, с който ще говорим, ще бъде кралски. Я сега видим. Той какво казва? Как сме, братле? Ако не ме знаеш, аз съм кралски. Арбе. Коста кралски. Хубав, моето име не красен. Не ме знаеш, ама съм най. Какво да му напиша сега? Искам нещо да го издразна. Заблуда си. Как така заблуда? Да, говорим с него. Пак ще влича, когато дигне. Така. Здрасти, кралски. Айде, здравей! Коста! Ха-ха-ха! Много хитър! Мазна!
А аз сега трябва да ям дюнери. Няма да ще си говориш с мене. Дюнери, всички останали храни. Ти какво казваш? И аз харесвам дюнери, ама сега ще говориш с мене. Еми, успех с четенията тогава. Ти не мога да говориш български. А ти ми говориш да чета. Пиша български тук, за да си упражнявам уменията. Ха-ха. После, аха. Аз мислех, че кралски е наполовина македонски, наполовина руснак и наполовина българин. Това е наистина много информация за мен, която наистина много се радвам, че я разбрах днес. Добре, сега ти какво правиш? Плюскаш ли дженера? Не знаех, че в Румъния има купаленна чайка. Учи и ти български, да е по-интересно. Аз го питам дали сега ще яде дженера, той ми вика за някаква гъска. Той ми вика за нещо за някаква птица в Румъния. Аз те питам дали ще ядеш джунера, а пък не за някакви птици в Румъния. Жуниор съм, да. Жушис... Как така то се джунерува? Прави го, пич. Няма време за губене. Добре, мисля, че това е достатъчно. Трябва да спираме с този бот. Хора, ако ви хареса видеото, може да оставите лайк и да се абонирате за канала. И до нови срещи!